И здравейте на всички и добре дошли в едно ново видео в моя канал, в което с един мой приятел си направихме Minecraft сервер, който ще наречем Minecraft Teamwork, в който сервер ще направим много неща, ще строим, ще експлорваме, ще взривяваме, примерно, не знам, всякакви неща, които се правят в Minecraft. Няма да е просто Weakface. Това ще е цяла Minecraft поредица. Minecraft Doubles. Все едно, обаче не точно. Във всичките епизоди ще правим различни неща. В този епизод направихме две неща. Намерихме Iron и си направихме Iron Armor. И намерихме и място, където да живеем. Надявам се да ви хареса епизода. Ако е така, оставете по един лайк. И се абонирайте за канала, ако не сте го направили още. И от мен, приятно гледане. Не мога. What do you mean боксни се това да не фър... Не бе, бокси се под земята. Как? Кой го камерата, кой го камерата? Ей, ало. Към мене. Ало, ще! Не мога да го оцеля. Не мога да стигнеш кабели да го оцелиш. Бягай! Всяко си меса на джампа. Ало! И скелет! Майка му да. Ей, скелет! Я умирай, бе! Абе, не скелет! Имам идея, ще направя лего и ще си сетни спаунпоинта. Давай! Ела! Идвай тука! Идвай тука! Аз съм на вода. А, добре. Сега ще го убия. Ма, стой! Много и. Даде ли перва? Неблагодарно. Поне ще го имаме като рядко нещо. Да, добре. Гледай навсякъде. Да, ама ни трябва да си уптеш, за да ги взем. Направих легла. Дай да спим. Сложай така. Не пипаш. Чули. Ангеленати. Ого, шадач. Шунка. Виж какво имам любимата ми храна. Пържени картофи. Тук. И аз имам, ети. Май остави за... Май ми трябва мътън принцип. Я засади. Добре, аз имам в мините. Вземи някакъв айрон. Streamlabs десктопа е в версия 1.19.1. Доста е закъсняла. Бебе, зомбита! A few moments later. Нали не, че какво направи? Не, аз съм в една голяма къща. И се бия с паяци. Ми трябва желязо, за да направя фермата. Коя ферма? За картофи. Тук намерих къде мога на... Те е желязо просто. Аз намерих къде мога да го направя като крайбрежи. Почти 10 минути. И вече съм почти 10 минути.
Ами ти си в пещерите, аз съм четвърти. Знаеш какво? Да, Гледам от колко време рекордвам. И гледам 9 минути и 11 секунди. А ти също си беше ми пратил 58 видеа миналата нощ. Ами да. Просто ти си прати целия фолио пейдж на мене в TikTok и очакваш да спа. Телефон е вече. Преди да му изключи звука, то беше тънг, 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 тънг. Всяка нещо. Ако не си бях изключил звука и това ще стане. Даже без съмнение. Аз ви обещах хора, че ще имаме поредица на Майнкрафт лятото, ама... Да. Лъжец. Ами, не се получи. Не съм го качил. Защото няма смисъл, не съм го едитнал. И дори съм го изтрил. А тогава защо снимаш сега? Аз ти говоря поредица с много хора. А пък и сега е края на лятото. Чакай, махни скобите. Махни звездичката. Абе, само на мен ли понякога ми пречи това слушалките? На мене да. Когато ставам с кабела. Мене не това, много са безжични, обаче... Буквално... Днеска компютъра за малко да падне, защото аз като станах да ходя някъде и нещо тръгна да бягам. Ама забри да си сваля слушалките. Паудърц много. Знаеш ли Изи, оня оранжевия? Да. Той се завърна. Damn. Ама не съм му гледал клипа. Последното нещо, което му гледах беше къде живееше в някакъв лош кейв. Да, това му беше хардкор поредицата. Та хора, общо взето в този епизод много неща направихме. Освен, че построих някаква колиба, просто защото ми беше скучно. И още взето направихме нищо, а само си говорихме, от време на време се лигавихме, но понякога и кътвам тези моменти. В следващия епизод ще правим много по-хубави неща, ще направим честром и базата. Да, общо взето принципно това трябва да ви го кажа в аутрото, но реших сега, понеже не искам да кътвам този момент, а пък и в същото време просто е ненужен в клипа. Така че да, хора. Ангеле, знаеш какво е най-хубавото нещо на модовете? Не. Когато ще те чувам, просто съм си мечтал как играем с модове с voice chat. Играем, говорим си през играта и ти крещиш и малко по малко гласът изпада, докато накрая не изчезне, докато падаш във войда. Аре някой път да го направим. Представиш, че си в самолет и пилотът почва да говори по, нали, това там. И казва, GG братлета. И каже, тия двете коли там нещо ми кефа, да ги бутнем. Или пък играеш PUBG Mobile. И само някакво бомб has been planted. Или CS на самолета. Да, точно, PUBG Mobile е CS. Не, Counter-Strike и CS. PUBG Mobile е CS просто за такова за телефон. Sure.
Добре, ти ще ходиш навън, нали? Ага. Я една снимчица за сървъра. Чай снимам. Да беше с червения скин. Цак. Не стой. Цак, така. Да беше с червения скин. Това беше от епизода, хора. Ако ви е харесало, не забравяйте да оставите един лайк и да се абонирате за канала. Също така, ако имате някакви идеи, да ги напишете долу в коментарите и да пратите на някой това видео, за да достигне повече гледания и повече лайкове и абонати, понеже се опитвам да развия своята така наречена YouTube кариера. Така, стига. Но да, ако ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и да ударите лайка. Общо взето това беше от епизода. Малко беше кратък, но все пак е първи епизод. Няма значение колко е дълъг. Според мен. И да, хора. Ще видим във втория епизод, когато предполагам ще направим повече неща и ще е сигурно половин час, няма да е само 15 минути. И да, чао хора!